Привет! Днес ще си говорим за коледните елхички. Мисля, че темата е много важна и актуална, независимо какво ще изберете – живо отрязано коледно дърво или вашето коледно дърво в саксия. Аз съм много голям привърженик на живите растения. Има си специални ферми за коледни елхи, които се отглеждат точно с такава цел, така че не бива да се възмущавате. За тези от вас, които са привърженици на собствените коледни елхи, това е моят от миналогодишна, която си отглеждам в саксия. Но за да имате прекрасни коледни елхи, има няколко правила и искам да ви ги споделя с вас. Първо ще говорим за коледната елха, която е отрязана. Преди да отидете да си купите живо коледно дръвче, трябва да вземете размерите на стаята си. Т.е. трябва предварително да знаете къде ще я поставите и колко голямо ще бъде. Второ изискване, ако искате по-дълго време да ви държи коледното дръвче, тогава трябва да изберете здраво и силно. Какво означава това? Когато го повдигнете, ако е тежко, това означава, че коледното дърво е влажно и не е дехидратирано. Т.е. трябва да избирате тежки коледни елхички. Повдигате и я тупвате в земята. Когато я тупнете в земята, клонките игличките не трябва да падат. Трябва да са еластични, зелени и много ароматни. Окапат ли елхичките, това значи, че дървото е дехидратирано. Когато се приберете вкъщи, преди да го поставите в стаята си, трябва да го напоите поне за 24 часа. Както е в мрежата, слагате го в една кофа с вода навън за 24 часа да поеме и да поеме максимално хидратацията. След това отрязвате пънчето и задължително поставяте в съд с вода. Независимо дали ще е стойката, дали ще е кофа с вода, зависи от индивидуалните ви обстоятелства, защото ако искате по-дълго да издържи колената ви елхичка, трябва да не губи влагата си, както всяко нещо в този живот. Водата е всичко, нали знаете. Хидратация. Далеч от парно, ако е възможно. Ако не е възможно, много е важно да задържате влагата в коледната елхичка. След като минат коледните и новогодишни празници, имате два варианта. Може да изхвърлите на букулка или да изчакате в мазето или някъде да я поставите, да паднат всички иглички и с тези иглички да натурите градината, за да си направите естествен компост на киселите растения. Другото нещо. Ако решите да отглеждате коледното си дръвче в контейнер, както в този мой случай, обикновено коледното дръвче нараства около половин метър. Елхичките са много бързо растящи, което значи, че всяка година трябва да ги пресаждате в необходимата големина съд. Моят съд е дървен, винаги дърво и керамика. Аз мразя пластмасата и я използвам минимално, само когато е крайно необходимо. Всяка година присаждате в чиста нова почва, не торф, чиста нова почва. Корените трябва да са свободни и дишащи. Имайте в предвид, че тъй като пак казах, нараства много бързо, повече от 3 години няма да може, ще трябва да я насадите в градината, защото няма да може да събере контейнерите или са невъзможни за пренасяне. Разбира се, ако имате тези високи тавани, е възможно, но в повечето случаи не. Това е втората година на моята. На година ще бъда на земята и с моята височина и това е. След това ще трябва да търся място някъде в градината. Много важно при растенията, при коледните елхи, които ги отглеждате в контейнери целогодишно, е обилно поливане и подхранване. Защото ако не подхранвате, тя няма да може да има този красив зелен вид. Това за коледните дръвчета. Аз ви желая вълшебни празници и живото коледно дърво е символ на аромат, красота и любов.
Затова изхвърлете пластиките. Довиждане!